беше по-тежък, затова избра по-едър кон. Ах, какво състезание си направиха! Супер, давай нататък. Стана време да хранят прасенцата. Те обичаха да се галят као. Затова Тим и Виктор обудуши подуши падна и се изкаля като прасенце. Супер. Кокошките и пиленцата също гледняха, втикнаха страшна вяра Тим и Виктор и донесоха слънца. Колко много пиленца не Виктор не успя да ги преброи. Супер. Преди да стане горещо, Тим и Виктор набраха портокали, като се приберем те си